Здравейте и добре дошли в Mediwell Clinic, където разполагаме със специалисти във всяка една област на здравеопазването. Това тук е стаята за спешни случаи, където също така правим и кръвни изследвания. Това тук е нашият екип от специалисти, които говорят различни езици, както турски, така и български език. Предлагаме услуги в гинекологията, също така и в естетичната гинекология. Също така предлагаме услуги като уши, нос, гърло и джипи. Това тук е стаята за видеозон, където можете да проследите вашата бременност. Също така разполагаме и с педиатрични услуги, където вашето дете може да бъде прегледано от нашите специалисти. Това е стаята за естетични процедури, където можете да се възползвате от лазерна епилация. Това е само една част от услугите, които предлагаме. При интерес, моля, обадете се на номерата, показани по-долу.